Тогава е било друго. Баща ми, озеленител, копае заедно с работниците селската градинка. Раждам се. Повешават го в гробар. Заравя покойници. Вози ги с малка черна катафалка, която спира пред къщи. Играем вътре. Първата целувка е в нея. Гонят ни, защото е богохулство. Свиря на пияната ми баба погребалния марш на триола с шарени клавиши. Чакам татко на пейката. За питката, салама, сладките от панихидата, най-върховното съжителство на живота и смъртта. По задушница тичаме между гробовете за чурлегата, спирам и сричам. Тук, очива. Тогава имаше повече място за гоненица, повече шамари. Очите бяха задръстени с улници. Всеки ден. Сляпа неделя. Сега баща ми е полицай. Рови земята. Чопли. Разследва убийства всякакви. Аз ли пораснах или катафалката се смали? Сега там има патрук. Деца няма.